Телевизия Европа, гледате предаването Свободна зона. Аз съм Георги Коритаров. Следете разговора сега, който предстои с госпожа Снежана Тодорова, председател на Съюза на българските журналисти и в радиоефира на 105.6 честоти за района на София. Добре дошли преди всичко. Благодаря ви за поканата. Аз искам да ви честитя днешния ден на вас и на зрителите на вашата телевизия, защото това е един много хубав ден на светите брати Кирил и Методия. Както знаем всички, това е и ден на българската журналистика. Ние сме облагодетелствани да имаме няколко празника. Един от тях е 11 май, 24 май и 1 ноември. В този ден на българската журналистика като че ли се натрупват няколко противоречиви символа, защото ако българската журналистика още от времената на Константин Фотинов е символ на стремеж към познание, към консолидация на обществото чрез поделяне на информация, ако тя тогава е била едно от направленията за битка за свобода, то днес темата за свободата на словото и на журналистиката изглеждат парадоксално в така обратна проекция, още повече, че сега би трябвало да сме най-свободни, член на Европейския съюз, член на НАТО, 21 век, а сме на 111 място. Тъжно, много тъжна е тази констатация, която за съжаление направи и Международната организация Репортери без граница. Това е един факт, който безспорно вълнува, тревожи Съюза на българските журналисти и бих казала цялата журналистическа общност. Съвсем скоро, на 3 май, по случай деня, Световния ден на свободния печат, Съюза на българските журналисти бе инициатор на голяма журналистическа дискусия на тема кризата в медиите, криза в журналистиката. И там много сериозно говорихме за това какво става със свободата на словото в България. Разбира се, ние с вас знаем, защото следим и европейската журналистика и световната журналистика, знаем, че това е един световен проблем и знаем още от началото на миналия век има една мисъл на един известен философ и политик, че свободата, свободните медии са свободни от всичко, с изключение на зависимостта от чувала с парите. За съжаление, днешната ситуация показва и демонстрира по един великолепен начин, великолепен в кавички, разбира се, казвам, че който плаща, той поръчва и музика. Великолепен е, защото е прозрачен и недвусмислен. Само че от това, което си казахме до тук, има тези и понятия, които не бива да бъдат разполагани в абстракцията на едно общо пожелателно говорене, а просто изискват конкретизация на отговорността, която стои зад тях. Например, употребихте израза журналистическа общност. Общност ли е журналистиката в момента в България или е разпокъсано пространство на противоречиви интереси? За съжаление, съм по-склонна да приема вашето определение за днешното състояние на гилдията в България. Знаете колко е важна да има, колко е важна за всички ни и за обществото, и за журналистите, разбира се, особено тъй наречената журналистическа солидарност. За съжаление, тя липсва у нас. Защо? Давам го отговорно. Ами, по много причини. Те са и субективни, и обективни, но аз, разбира се, бих искала първо да кажа това, че страха, тази икономическа зависимост, тази несигурност, която изпитват колегите журналисти на своите работни места, вероятно ги кара в много случаи да мислят преди всичко за това как да запазят своето работно място и после да се втурнат в една активна подкрепа на колеги журналисти, които в момента са подложени на натиск. Свидетели сме на такива факти. През последните години доста много бяха
знаете, в различни медии, в печатни и в електронни, ние много отдавна бием тревога в Съюза на българските журналисти по този въпрос, защото единичните усилия на колегите журналисти, слава Богу, съществуват, има ги и знаете, но единичните усилия пролет не правят. И ето този един смисъл... конкретен казус. Той е нов, той е брутален на две равнища. Първо, заради това, което се случва, и второ, заради това, че няма крещяща липса на солидарност се проявява. Пример е, тук многократно го говорим през последните дни. Може би знаете, че председателката на БСП Корнелия Нинова и нейният заместник Кирил Добрев са завели искове, това го научих от публикации в Поглед Инфо, на респектираща сума като обем 120 плюс 100 хиляди, общата сума е 220 хиляди. За публикации, които са създали неспокойствие и са разбили съня на двамата видни социалисти. Критични материали, които са направили така, че не могат да се отдадат на почивка нощно време. СБЖ как приема едно такова нещо? Първо, като организация, и второ, как си обяснявате, че Дума, ляво издание, Земя, ляво издание, не реагират, сякаш няма нищо, не се е случило. Реагират други, реагира МАС, реагират колегите от ВЕ-вести, фактори до там. Клуб Z. Веднага искам да отговоря на вашия въпрос. Аз също като вас разбрах от публикациите в Поглед Инфо. Видях за това нещо и честно казано доста бях изумена, когато прочетох. Разговарях с наши колеги. Вие знаете, че Съюза на българските журналисти има журналистически дружества в много издания и разговарях с колеги и от вестник Дума и от вестник Земя, които ми казаха, че трябва да получи по-внимателно въпроса, защото има вероятност, а те вероятно са и проучили доста по-задълбочено, затова все пак нека и аз да мога да имам време това да направя, но предполага се, че в случая Поглед Инфо е използван от една политическа част в партията срещу в битка срещу други. Какво, или в случая какво, срещу, какво срещу партийно това? Ръководство. Това какво ни говори? Знаете ли, това не само, че не облегчава, това усложнява казуса и го прави още по-недостоен. Защото това означава, че с анализи те отразяват някаква гледна точка чрез анализ на политики. Какво означава групировка използва изданието? Значи, аз ви казвам това, което съм чула буквално преди дни. За мен е странно и е много недостойно, ако наистина има поръчка в случая. Не казвам, че е така, нали? Трябва да се... Поръчка, вътрешно партийна опозиция, да, поръчва... Да. Какво поръчва критичен други. Анализ? Вероятно нещо така. Това е предполагат, нали? Но аз ви казвам, подробности с този случай не съм запозната. Но веднага ви казвам. Да. В Съюза на българските журналисти, и вие вероятно знаете, защото това е публикувано на нашия сайт от преди 10 месеца, Съюзът на българските журналисти, именно за да защити колегите журналисти от своеволия на властта и от всякакви акции на политици, които искат да бъдат недосегаеми, изработи и предложи законодателни инициативи за защита на журналистическия труд и свободата на словото. Вероятно сте ги прочели, това се случи още през 2016 година и там, говоря за тях, защото там имаме много сериозно място сме отделили за това какви санкции би трябвало да понесат тези, които оказват натиск и които извършват посегателство над журналистите, не дай си Боже и физическо, защото ние сме свидетели, знаете, през годините и на такова, и искаме да се криминализира едни такива акции недостойни, и всъщност и там говорим за това, че в тези наши предложения настояваме клеветата да не се смята, да се декриминализира, защото
и това, за което вие говорите в момента, виждате, че може да се осъди журналист, заради това как видите ли, че някой... Как ще се декриминализира клеветата, ако е клевета? Може а дали ли... е клевета? Ама това тогава става дума за нещо съвсем различно. Защото клеветата, ако е клевета по смисъла на наказателния кодекс, трябва да остане като санкция. Трябва да се декриминализира правото на свободно изразяване на аналитични изводи. Което в много случаи се смята за клевета. Извинявайте. Извинявайте. Е, вие точно срещу това роптаем. Разбирате ли? Защото чакайте, има определението си за клевета. Клевета ли е, ако се каже, че Българската социалистическа партия заради нейния председател Корнелия Нинова води неадекватна политика, която е в противоречие с принципите на партията на европейските социалисти и е насочена към сближаване с крайно националистически формации, от които през 2005 година от каквато и да е форма на партньорство се беше отказал Сергей Станишев. Това клевета ли е? Според или фактите мен, са на лице? Значи, според мен не е клевета. Според вас не е клевета. Има право така на мнение този, който така изразява тази позиция. А клевета ли е, ако се каже, че... И за това не би следвало да бъде съден. Това е анализ. Разбирам, да. И предполагам, когато колегите са правили анализ и правят анализи, те имат предвид разсъждения и изводи на основата на тези разсъждения, срещу което им се завеждат искове. И вие ми казвате нещо, което е още по-скандално, че това било, защото групировка може би стояла зад поглед Инфо. Ми това е още по-огромен политически скандал. Значи аз не казвам групировката. Казвам, че... Говоря група в едно БСП. Едно определено, да, група в БСП с определени свои виждания. Може би, аз го чувам само като, така да се каже, вариант, който трябва да бъде проучен. Преди да, ако да... човека, който е написал материала, изповядва от първо лице възгледи, които се споделят от група в БСП и са критични към ръководството, какво лошо има в това? Или може би презумпцията е, че групата е платила на изданието, за да пише така, това ли е? Предполагам, че точно това е презумпцията. Предполагам, аз ви казвам, за да се изкажа по този въпрос съвсем точно, би трябвало все пак да го проуча. И в момента това се извършва. По този въпрос в момента не мога да ви кажа да, моето мнение е такова, защото аз съм поискала, между другото, среща с госпожа Нинова много отдавна. Кога? Преди сигурно повече от половин година. По какъв повод го Вестник поискахте? Вестник Дума. Какво имате предвид за Дума? Исках да говоря с нея по какъв начин и как БСП се отнася към това, че твърде много се забавя заплащането на журналистите във вестника. И от 6 месеца... Нямам никакъв отговор. Нямате отговор? Да. Аз нямам никакъв отговор. Очаквам да получа. И така, бъдете сигурен, че ако получи, ако се срещна, сигурно ще поставя много въпроси. Не, знаете ли, защо водим този разговор? Това не е просто тема, една от многото теми, които могат да направят интерес на една публицистика. Това е нещо, което е в сърцевината на идеята за свобода. Тя не е партийна принадлежност. Разбира се. Това е гражданска ценност. Разбира се. Така е. И абсолютно когато е гражданска ценност, ние трябва да намерим начин това нещо, което сега си говорим. Първо, то да стане достояние. И второ, по някакъв начин да ангажира енергия на колеги, така че журналистиката от първо лице да заговори за своите проблеми. Премиера Борисов е абсолютно прав, когато казва проблема за свободата е проблем на журналистите, в смисъла на това, че първо те трябва да бъдат субекта, който да каже искаме да бъдем свободни, защото в такива и такива параметри не сме. Те трябва да кажат защо се чувстват несвободни, какво им пречи и всичко останало. Именно поради тази причина, вие вероятно сте запознати с нашите законодателни инициативи, там имаме много подробна мотивировка защо ги правим. Именно поради тази причина те са внесени в Народното събрание, в комисията
още в онзи състав, чийто председател беше Славчо Атанасов, тогава, знаете, комисията се наричаше за гражданско общество, култура и медии. Господин Атанасов прие нашите предложения и помоли да дадем юридическа форма на тези предложения, да ги подготвим от юридическа гледна точка добре аргументирани, за да могат да бъдат включени като допълнение към съответните закони. Това също направихме с много сериозна юридическа така подкрепа от колеги юристи и ги внесохме вече в новия състав на комисията, чийто председател, знаете, господин Вежди Рашидов, който също ги прие с така задоволство и каза, разбира се, в най-скоро време ще ви се обадя, ще говоря, ще обсъдя. До преди няколко дни, до 3 май, нямахме никакъв отговор от тази комисия. На 3 май, както ви казах, имахме много сериозна дискусия за защита правата на журналистите и свободата на медиите в България. И тогава присъства в тази наша дискусия, беше поканена всички, цялата комисия беше поканена, присъства заместник-председателката, госпожа Саватева, която изнесе една информация за нас така малко изненадваща, т.е. тя каза, че тези наши предложения се разглеждат, но те би трябвало, за да имаме и за да очакваме ние някаква позиция, трябва да ги внесем и в други комисии, като например правната комисия, да ги внесем в финансовата комисия. Между другото, сигурно има основание, защото ако са предложения, които са адресирани към сложно законодателство, те кореспондират. Знаете как в парламента по определен законопроект се произнасят две, понякога три или повече комисии? Да ви призная честно, нашите комисии са свързани главно с журналистическите права и аз лично мисля, че е по-лесно те да ги дадат на другата комисия. Те да го разпределят. Да, да, а не ние от тук да ги пускаме така. Така или иначе, по-тревожното е, че малко куларно, но получихме такава информация, че тези наши предложения са дадени на правителствена група, която подготвя закон за медиите. Това ще говорим. Това за мен е много странно, защото първо никой не ни е питал дали ние сме съгласни такова нещо да бъде. Ние не внасяме проект за закон за медиите. Ние говорим закон за законодателни инициативи за защита на журналистите. Това ще го говорим след новините. Трябва да ги пуснем. Много интересно продължение на темата. Очаквайте в ефира на телевизия Европа с Снежана Тодорова, председател на Съюза на българските журналисти.